Здравейте, това е първото издание на Златната среда. Иван Иванов е водещия на най-новото предаване в ефира на Телемедия – Златната среда. Той е изцяло фокусирано върху младите хора от областта. Акцентираме върху живота на младите, тяхното развитие, както и тяхното виждане. В него ще представим доста известни личности, които са показвани в ефир, но и хора, които са наистина доста успяли за тяхната крехка възраст и до момента не са излъчвани. Предаването ще показва добрия пример и ще търси отговори на въпроси, които вълнуват младите. Първото издание е бляскаво, разказва екипа. Няма да разказвам много, за да не губи интереса на зрителите. Първото издание наистина гледахме да е много интересно, много взривяващо, като се срещнахме, разбира се, с най-добрия български пловец от юношите, Петър Мицин. След това ще ви срещнем с едни от най-добрите мажоретки, както в България, така и в Европа, пак разбира се в младша възраст. И не на последно място, срещнахме се с инфлуенсъри. Премиерата на Златната среда в ефира на Телемедия ще бъде понеделник от 19 часа и 30 минути, а от 20 часа в интернет и на сайта ни telemedia.bg, както и в профилите ни в социалните мрежи.